HyperG! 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 Дай му да ютубър на света! Най-лудия байбес! Хозда хора, HyperG е тука. Само най-добрите ютубъри, само аз. Качам клипове, само най-добрите ютубъри, само аз. Качам клипове, седмици, не седмици. Оме ТВ е другото, братме. Седмици, не седмици. Оме ТВ, другото, братме. Само аз съм най-добрия ютубър в България и другото. Правя тъмно и другото. Аз се правя като ютубър, аз се правя като влогър и правя много филми. Аз не знам какво да правя, че съм добре ютубър. Аз обработвам като клипове. Аз не знам какво да направя, че съм ютубър. Само най-добрите ютубъри, само аз качам клипове. Само най-добрите ютубъри, само аз качам клипове. Седмици, не седмици. Оме ТВ, чакай. Седмици, не седмици. Оме ТВ, другото, братме. Седмици, не седмици. Оме ТВ е другото, братме. Само най-добрите ютубъри, само аз качвам клипове. Седмици, не седмици. Оме ТВ е другото, братме. Коста хора, HyperG е тука. Само най-добрите ютубъри, само аз качвам клипове. Седмици, не седмици. Оме ТВ е другото, братме. Само най-добрите ютубъри, само аз качам клипове. Седмици, не седмици. Оме ТВ е другото, братме. Само най-добрите ютубъри, само аз качам клипове. Само аз съм най-добрия ютубър в България и другото. Правя тъмнели и другото, аз се правя като ютубър. Аз се правя като влогър. Седмици, не седмици. Само добрите ютубъри, само аз качам клипове. Това е, брат.